Ниско използвате да падна толкова ниско относно какво съм казал, защото хората, когато кажат в Нью-Йорк, ми не знаем и всичко, имаме информация, аз бих казал, ми много хубаво, той с вас може да стане това нещо. Той е древна професия относно законодателна част от Нью-Йорк към София за последните 5 години, пак за поддръжката, предните 5 години и така нататък. Много хубаво, като целите, не се представяте, после просто и се смеят май гнус. Това е. Но никой не е дошъл, защото аз не знам как спи Народното събрание, министър, председателя през последните 5 години, правителствата и министър как спът по принцип и общината. Вали гнус малко. Какво още малко? Вижте статистиката от здравеопазването, социалните грижи и политика, вижте економиката, информационните технологии, доходите, вижте си, много е смешно. В Добричка област, ремонтите, колко какви финансови средства трябва допълнително. От 5 години, с 25 години навърхте назад, човекто часовник щупен. И така, много се извинявам. Това, което мога да кажа, но без подмазване, ласкателство и мнението, защото сте паднали много ниско и да съм поклук. Да, ама ме магнус да общувам вече с хората и да пипам. Това е. Просто не може да лъжите от социална гледна точка. От социална гледна точка относно ромско-цигански етнос, мюсюлмански етнос и българите сме различни заедно, обаче заразата ни е майгнус просто. Политиката как ще бъде? Как ще коментира това столична община? Как ще ви мога лъжите един ученик, бе? В средно образование, какво ще кажете? Вишисти, какво правят студентите в чужбина? Сега те, които заминали в чужбина. А, това ми е въпросът. Кои са затвор? Неграмотни, страхливи, които не знаят как да прекарат с хората. Това е. Аз като се обяснявам този начин как изглеждам. На нюрчанска, международна, древна професия за жената, спрямо бинта форма за мъжете. Такъв съм, да. От малък съм такъв, персонално. И съм агент, представлявам себе. Това е. И друго да ви кажа, откъде се хваща по този начин. То няма смисъл да им се плаща. Аз плащам с обажданията дистанционно. Аз плащам за моята глава. Това е. Но за вашите глави, там е вече да се научите да пишете, да се научите да работите. Не да се оплакате, защото разата ми 5 дни пак. Ви нямате един часовник от 2015. Какво да ви кажа? Така е за интернета преди 2000-та година. Било неудобно за какво съм казал за същото. Друга статистика, коя да посоча. За показно. Изразява си мнението, защото училищата са били в такова хигиенично състояние вътре и вънка спрямо какво съм казал за възпитание и държавни отношения, но аз не въртя и три с държавно частни организации от образователната система, също и в Нью-Йорк международно, просто